група към Народно читалище Никола Вапцаров, 1964 година, село Полето, община Симитли. Групата ще представи народен обичай Бабин ден. Водачка на групата Стойна Илиева. Боби, запали камерата. И здравици Босиле, за да идем да полеме на баба акушерка. Да сложим китка от здравици Босиле, за да поръси баба Стойна и нашите деца, да са живи и здрави, да станат лични моми и момци. Добро утро, баба Стойне. Днес е бабин ден. Дошли сме да си полеем ръцете, да си жива и здрава, да ни помагаш още дълги години. Дай да ти полея ръцете. Дай да ти полея ръцете с бистра вода от Пирина, да ни бабуваш още дълги години. Добро утро, баба Стойна. Ти ми помогна да редя мъжка рожба. Приеми от мене този дар. Мила света Богородички, закрили майка ти и майка ти и дечица. И ги дарувай здраве и дълголетие. Паси ги всякакви беди. Нека да устареят, нека да побелеят, внуци и правнуци да гледат. Минде Боже. Както е чиста тази вода, налято от Пирина, така да е чиста света и радост и нещо в живота ви. Както е чиста тази вода, така да е чист живота на малките деца и вашия, да остареете, да побелеете, внуци и правнуци да гледат. Дайте питката и грезата ракия, да похапнем, да попиждем, пък после да си поиграем. Не знам, знае да се приемава, защото...